Връщаме се у нас. Организаторите на протеста срещу високите цени в търговските вериги с призив този четвъртък да се бойкотират и банките. Призовават да не се плаща с карта и да не се превеждат пари по банков път. Припомняме ви, че при недоволството срещу хранителните вериги на 13 февруари беше отчетен спад на оборотите от близо 29%. Вторият протест, седмица по-късно, премина с понижение от 4,4 на 100, обявиха от Министерството на финансите. Всеки път, когато пазарувате, било то в голяма верига или в малък магазин и използвате карта, таксата, която плаща търговеца, се изчислява въз основа на процент от стойността на вашата покупка. Казано още по-просто, голяма част от надценките, срещу които протестираме в търговските вериги, са суми, които отиват в полза на банките. Внесли сме законопроект за таван на банковите такси, като предлагаме те да бъдат разходопокривни, както е с общинските и държавните такси, т.е. банката да прибира от такси толкова, колкото е вложила в конкретната услуга.